мислеха мотора на... Някой донеси мотора на дядо. Ние не може да снимаме. Не знам. Здравейте хора, днешният клип. Мелени е това. Няма да правим такова, как беше, предизвикателства, защото сестра ми се отказа. Ще хвърляме този диск. Мики, може да снимам? Виждате ли от тая полянка как ще излети? Гледайте. 1, 2, 3. Не излетя хубавичко. Мики, може да снимам по него? Вижте сянките ми. Мики, Айде да снимаме интересни клипчета. Мики! На какви? Айде да снимаме куче! Само куче искаш. Да, защото съм го виждал. Айде. Мики, най-интересното е да снимаме. Мики, да снимаме игри. Да снимаме игри. Искате ли? Защото съм най-добрия. Може, ама ще се редуваме, нали? Хора, сега учим на стаята да се сложи телефончето да се заредим. А вие? И ще се включим малко по-рано, че да можем да играем на игри. Ще изтегля 2 игри женски, за театрите. Аз имам една игра мъжка, даже 2 май. Също ще видим кой е най-добрият просто на играта. И ще го качим в YouTube, разбира се. А вие не забравяйте да сложите лайк по това видео. А сега... Това няма да го качваме. Ще го качим. Той не. Ще качим. Да, че трябва да качим. Чао на всички! Който играем, ще го включим. Чао на всички! Subscribe! А след кап какво?